Прокуратурата, МВР и данъчните разкриха схема за измами в размер на милиони левове с луксозни автомобили. Още за нея сега ще ни каже Илияна Шишкова. Добър ден, Илияна, слушаме те. Здравейте, операцията е проведена на 16 ноември вечерта, като на територията на 6 града у нас, София, Пловдив, Варна, Бургас, Троян и Костинброд, са проверени офисите на счетоводни кантори и домашни адреси. Става въпрос за 28 адреса. Схемата, казват разследващите, не е напозната, но за пръв път е толкова сложна. От държава член на Европейския съюз се купуват товарни и леки луксозни автомобили, които се внасят у нас. Те се купуват от напълно легално лизингово дружество, но следват още няколко препродажби. Следващите дружества са така наречените кухи фирми, управителите на които са социално слаби и те стават управители на тези дружества въз основа на някакви дребни суми или някакви малки обещания. Накрая на схемата отново има напълно легално лизингово дружество, но нито една от тези фирми не плаща дължимото по закон ДДС. Установеното до момента е, че схемата е действала близо една година, като натрупаният капитал е за около 30 милиона лева, а неплатеното ДДС е за около 6 милиона лева, казват разследващите. И още за схемата. Става въпрос за товарни автомобили, леки автомобили, други МПС-та, които са от високия сегмент и клас, които са скъпи. Защото колкото по-скъпа е една такава стока, реално погледнато, по-голям е маржа на печалба на хората, които се занимават с неправомерно приспадане на ДДС. За една година става дума за стотици скъпи автомобили, които по тази схема са вкарани в България и са стигнали до крайния потребител. Затова искаме да намерим квалифицираните електронни подписи, с които се подават справките, декларации, защото тези справки, декларации се подават с квалифицираните електронни подписи на управителите на кухи, другите дружества, които реално нямат нищо общо.